Днес университетите се изменят, за да осигурят на своите студенти уменията, необходими за професиите на бъдещето. Но как да направим обучението въздействащо и ангажиращо? Тук може да ни помогне дизайнът на обучение. Дизайнът на обучение е подход, основан на научни проучвания. С помощта на специализиран софтуер постигаме достъпно, интерактивно и ефективно обучение. Студентите имат ясен път за следване, а ресурсите са достъпни навсякъде и по всяко време. Това прави ученето удобно и гъвкаво. За преподавателите от друга страна това означава по-малко време за управление на материали и повече време за това, което обичат – да преподават. С дизайнът на обучение не просто представяме информация, ние създаваме учебни преживявания с внимателно структурирани модули, интерактивни елементи и реални сценарии, които превръщат знанието в умения. Този подход е особено ценен в области, където практическите умения са ключови – архитектура, здравеопазване, икономика. Дизайнът на обучение подкрепя както преподавателите, така и студентите. За университетите той е революционен, увеличава ангажираността на студентите, подобрява запаметяването на знания и ви помага да се откроите като институция, ангажирана с високите стандарти на образование. Интеграцията е лесна, прилича на качването на файл в интернет или копиране и поставяне на връзка. Само за няколко минути съдържанието на курса е достъпно за студентите навсякъде. Готови ли сте да въведете ново измерение на обучение във вашия университет? Дизайнът на обучение може да трансформира вашите курсове, да подпомогне преподавателите и да подобри преживяването на студентите, като ги подготви за професиите на бъдещето. Нека заедно да подкрепим образованието на България да бъде иновативно, но и устойчиво.